Mapei Color – най-накрая перфектната комбинация от профил, фуга и уплътнител. Дайте свобода на креативността си, без да правите компромиси с стиловата последователност. Елегантността на гамата профили Profil Pass се съчетава с качеството и разнообразието на фугиращите смеси на Mapei. От тази комбинация се ражда Mapei Color. Нова хармония на елементите с Ultra Color Plus, Kerapoxy Easy Design, Surfix Pro Angle и Mapesil AC0. Комбинации тон в тон за изчистена и изискана визия. Ярки контрасти за смели и модерни пространства. Разгърнете своята креативност, без да правите компромиси с стиловата последователност. Mapei Color – за перфектната комбинация от профил, фуга и уплътнител.